Така, доживяхме на тест с въпроси за България да победи чужденец. Това се случи тази седмица в двора на фермата, макар и на абсолютно лотариен принцип. Литовецът Владислав Симанел даде три верни отговора. Гимнастичката от Стара Загора Валерия Дочева, нито един. Значи, това се случи. Добрата новина е, че нови надежди и стари герои най-после седнаха на една маса и поне символично се обединиха пред чаши с вино и чини с телешка чорба. То на маса и баба знае, но на какво още станахме свидетели в язовирното стопанство преди и след напускането на царицата на сиренето Елена Кузмова, ще си припомним сега с самата нея, както и с строителят Георги Гергинов от седмия сезон на фермата. Добре го познавате. Има и колежката ми, така се каже. Тя ми е колежка, защото сме с ученици, но и участничка от петия сезон, Мариана Маринова. Здравейте! Здравейте, Саша! Ели, здравей! Здравей! Честито! За отпадането. Аз така поздравявам хората. Еми да, защото то си е двояко, нали? То е със смесени чувства. От една страна е хубаво да си там, от друга страна много проблеми. Много проблеми. Вярно е. Как се чувстваш? Към момента се чувствам много добре. Излязох супер щастлива от предаването. Мисля, че си взех това, за което бях влезнала вътре. Какво беше то? Беше да се видя през погледа на другите хора. Да направя оценка на себе си, да видя дали тази Елена, която аз познавам, я виждат хората също. И още повече заради самото приключение. Да направиш нещо, да станеш от дивана, и това призовавам хората, и ако желаят нещо, наистина да действат. Не просто да чакат да им се случват нещата. Добре, какво разбра за себе си през погледа на другите? За себе си разбра... Хубаво ли беше или лошо? Хубаво беше. Няма да съм скромна. Разбрах, че съм адаптивна, че мога да бързо да се адаптирам към условията, без значение дали е студено, дали има или няма храна. И най-ценното за мен е, че можех да импровизирам и възвърнах страстта си към готвенето, което бях забравила. Добре, това е частта с подвижна като водата, защото ти кажеш кротка като котка, подвижна като водата. Ето това е частта с водата, адаптивна може си. Може така да се приеме. А кротка като котка, кога се усети ти в предаването и кога беше такава? Кротка се опитах да бъда... В каква конфликтна ситуация успя да... Още в началото, още първата седмица с Акси имахме... Конфликтите на битово ниво, свързано с храна, с провизии, за колко време ще ни стигнат. И се опитах да бъда кротка, когато бях фермер, и ми се искаше с пример с това, че аз бях напред, работех и правех повече от останалите да ги поведа. Вие какво мислите за това, което слушате от Елена? Такава ли е наистина тя, както... На мен Елена ми се струваше през цялото време, честно казвам, кротка. Тя беше доста балансирана, спокойна, така че не знам защо си се опитва на моменти. Изглеждаше, че през цялото време си много спокойна и много балансирана. Защото съм много припряна по принцип и много бързо искам да се случват нещата. Изобщо не изглеждаше така. Да, защото... И аз бих казал също. Казах, че във фермата е мой момент да забавя темпото и да се науча да съм бавна. Ма това е постижение, да успееш да укрутиш така сега характера си. А сега, след като си излезла вече навън, успяваш ли да продължиш в този ритъм? Да. Браво. Да. Гледайки също, наблюдавам, че ти си може би един от най-естествените играчи там. Непревзет, т.е. караш си направо по своему, без да влагаш някаква излишна енергия. И ти беше себе си за мен, смисъл. Нямаше какво да губя или да печеля, просто исках да бъда себе си. В интерес на истината, като говорим за хората, които са себе си в играта и в живота, и нали ти каза, че за Камелия ще си говорим. Да, сега. Аз, може ли да започна? Да. Аз да ти кажа, вчера изгледах всичките епизоди от понеделник до сега на един дъх. Бинжнала си ги. Доста, да, и доста съм разочарована от поведението, не от поведението, защото това според мен не е поведението, понеже говорим за хората какви са навън и в кога играят и какви са в живота. От реакциите и решенията на Камелия. Разочарована съм от поведението и от начина и на игра на Камелия. Аз от самото начало Камелия намирах за изключително силен играч. И когато са ме питали нали, кой ще стигне до финала, винаги съм казала, че според мен Камелия е един от хората, които ще стигне до финала заради добрата си игра. Разочарована съм защо? Защото, бидейки тя много добър играч, означава, че тя е влезла с правилна стратегия, което в никакъв случай не е обидно за
за играта. Само че вчера, онзи ден, по-онзи ден, виждам, че тя малко стъпи в кравешки там изпражнения и побърка играта. И това ме разочарова от... А защо го направи сега? Тя сега, ако искате малко... И най-добрите играчи могат да наджапат. Питам, Ели, ти защо не избра първо Камелия за фермер, ми кажи това? Още когато... Тя очакваше да го направиш. Предполагам. Още когато Мирелка отпадна, за мен беше ясно, че отбора ни като отбор вече е на път да се разпадне. И това беше момента, в който да взема решение, което аз да се чувствам щастлива и да съм себе си. Влад заслужава и това, което не ми харесва, е, че много го подценяват, не го възприемат на сериозно. Той е широко скорен, много интелигентен. Жоро потвърждава кимик. Абсолютно да. И това беше неговият момент. Силно вярвах, че това е неговият момент. Добре, сега дни преди да разбере, че няма да е фермер на седмицата, уважаеми зрители, Ратай, Камелия всъщност направи остър завой в отношенията си с най-големия си враг, а именно помориката Ксения. Но истинските мотиви за този лупинг не са ясни до днес. Аз ви предлагам да си припомним, за да го изкоментираме. Аз съм много импулсивен човек. Действам на момента, казвам някои неща, които не се съжалявам по-късно за думите си, но харесвам те като жена. Не съм искала да те обидя по никакъв начин с въпроса ми от миналата седмица. А защо не си слага сутиен? А показва зърната си пред цяла България. Не я ли е срам, че е майка на две деца и има семейство? Това ли е правилният пример? Каме, много е противоречиво държанието, разбираш ли, защото аз също съм импулсивна, обаче съм някакси малко по-категорична, когато харесвам или не харесвам някой. Прозвуча така, сякаш реално съм отишла по цици, нали пък, то не е баш така. Както и супер много ме дразнеше първите седмици, когато беше в нашия отбор, но с течение на времето, както ти казваш, че не съм, не си държа на думата, или когато харесвам един човек, после казвам, че не го харесвам. Хората нагаждаш се някакси и това не е спряно мен. Ми ето Иванчето сега ти го каза като пример за това, дето я подкрепеше на арената, пък после извън арената вече нещо там съвсем друго е станало. Не го казвам само аз. Добре. Така че замисли се и ти, и да, сестра имаше това подобен казус. Казус, да, и затова искам да ти изясня. Наистина не ми хареса нашия фалстарт. И искам да имаме втори шанс. След всичко, което сме казали една за друга? Да, след всичко, което сме казали една за друга, силните и истинските приятелства така се правят. Аз не мисля, че има чак такъв сблъсък на характер. Той е такъв скрит сблъсък. За сега още не е прераснал към по-сериозен. Ама ние няма какво се сблъскваме. Не си сега го съсипваш в момента. Няма... Затова ти казах, че този разговор ще остане тук. Не мисля, че бихме могли да бъдем приятелки. Това ми се струва отново, за пореден път, много лош ход от нейна страна. Супер несигурно я усещам. И лавира така, както ѝ е изгодно, за да може да се задържи тук. Браво, тук започнаха разпалени вече, да. Разбира се, разговори, спорове. Сега Камелия изненада ли ви с това решение? Тя всъщност се изгуби. Тоест, след... Обърка играта. Обърка се, да. След... Ама защо? Какво стана? Според мен след излизането на Ели... Емоционално. Или емоционално се изгуби, или просто стратегията, която е имала, загубва целия смисъл. Точно така. И какво правим в случая? Заменяем при Аксения, при човек, който всъщност сме скептици към него и сме го отблъснали в началото на играта. А в един момент, в който тя вече е доказана, Аксения се е доказала като фермер, големи играчи, като тя абсолютно. Е ма не, а при Аксения, аз от предния път, когато говорихме за Аксения, съм убедена, че това изобщо не е никаква трансформация. Това си беше абсолютно от ден първи игра. Няма как някакъв човек да се... Абсолютно категорично. Вие смятате, че Аксения го играеше това цялото. Ма как ти ще си... И жертвата, и победоносът. Ама Аксения не се държеше наистина добре с тях. Тя наистина се държеше добре с тях. Тя не беше предизвикана, нали, ето и тя ще каже. Предизвикателно се държеше. В смисъл, тя ги предизвикваше те да реагират така. Тя си имала просто една ясна стратегия, която се следва. Така че... Първо играем жертвата, после заменяем представите, които се обединяват по нея и я поемат, т.е. нали, в смисъл, пригръщате за кредития. И изведнъж тя показва най-добрите си качества. Той за мен е стратегия. Каква хитруша. Но няма лошо, всеки има право на стратегия. Всеки си има право на стратегия, което... А да попитаме, Елена, чувстваш ли се предадена от Камелия? Не, не се чувствам предадена.
Ама ти беше, това се случва в петъка преди дуела, този разговор. Ти си беше там още. Бях там, видях ги, че говорят. Мина ми през ума, че може би си говорят чисто стратегически за играта, това си помислих, но не е, че Камелия се извинява на Ксения и не се чувствам предадена, защото това е нейната игра. Спрямо мен Камелия е била много, много грижовна, бих казала. Наистина правеше малки дребни неща, с които ни правеше, моят живот правеше по-лесен. И имах нейната подкрепа. Бъди откровена. Как щеше да постъпиш? Би ли направила същото на нейната ситуация, ако не беше си тръгнала тя? Не бих направила такова нещо. Не би направила? Не бих отишла при Ксения. Може би на по-късен етап. Но ти не си била никога толкова крайна към Ксения в изказванията си, колкото тя. И всъщност тук идва разочарованието. За да се наложи. Точно така. Да. Защото когато ти си бил толкова крайен в изказванията си към някой друг човек, нали, вече изведнъж, абсолютно изведнъж добръш по този начин по лъчинката. Хора, вижте сега. Смисъл, при нас е по-чу също. Аз и Живка тръгнахме много зле. Да. Помните много добре. Да, обаче в един момент от играта преценихме. Аз прецених, че те има нужда от мене. Аз също имам нужда от нея. И те има нужда от мен. Тоест, ние си казахме абсолютно коректно на масата, без заобиколка, без да се правим на голем приятели, че ще се уважаваме и т.н. Имаш нужда от мене, аз имам нужда от тебе. И още повече, че в този сезон е абсолютно разрешено да се слагат картите на масата. Абсолютно, докато при нас го нямаше. Точно така. Е, да. Добре, но Аксения, видяхте как реагира. Тя, разбира се, Не, Аксения е будна. Аксения е будна, тя усети вината. Абсолютно. Ама правилно ли постъпи тя в тази ситуация да отблъсне? Абсолютно, да. Категорично да. Защо? Не можеш ли да прояви, как да кажем, някаква... Защото според мен е много по... Мъдрост, ако щеш. Не, да, тя е точно това е мъдростта, да. Че тя ни подава ръка. Защото според мен е много по... Много по-хубаво да не те харесват от първия ден. Ти да играеш лошия от ден първи. Хората не те харесват и знаят, че ти си ужасен и са приели този факт. Но когато ти си играл готиното ченге... Абсолютно. И изведнъж обаче покажеш другата си страна, това разочарова страшно много публиката. И всъщност точно с това излага. Не. Тя трябваше, както Жоро казва, да застане и да каже, ей, слушай, какво? Ние останахме тук две силни игри, ако се събереме двете... Имаме нужда една от друга. Да. Това е. Тя не го направи. Е, не го направи по този начин. Добре. Сега, Камелия, видяхме, че търси път за помирение с един от враговеци. Ксения, но не мисли да прави това с другия си, именно с Хепи Ванче. И там беше малко не окей. Докато Ванче висеше близо част на града, докато имаше награда, за която се бореха. Ама нека, ексите сега да си припомним как протекоха отношенията до Камелия и Хепи Ванче, за да си влезем и в тази тема. Ето сега. Влади, дръж, Влади! Мали, чочи, герой. Тук вече започват вътрешни монолози. Не може издържа час. Айде! Край! Край, може вече, може! Спокойно, браво, Ванч! Браво, браво. Верно ли, отиваме на ресторант? Браво, браво, браво. Ванч, ти я се притеснява, всички сме зад тебе. Някой да не се обиди. Само дей да те зажоп, не се филмира. Всичко е топ, ние сме зад тебе, нямаме лоши мисли. Всичко е хепи, разбираш ли? Има ли пиене и ядене, тия хора забравят кой са пратили рата и кой не са пратили, вече те уважават. Бе, гледай се твоята работа там, аз виждам твоето ратайство. Ратая не трябва да мие на всички чашките. Две седмици ратай и висиш един час на кола, нали? И нищо ти няма. Виса на кола, защото имам кураж и защото имах сила. Това е толкова глупо в момента и долно, което казваш. Въобще не е долно, е супер логично. А каквото и да ми говориш, че ме харесваш, аз пък не вече те харесвам. Не, вече не те харесвам, Ванче. Вече аз от сега вече не те харесвам. Аз никога не съм те харесвала, не си ми истинска. Хубаво. Съжалявам. Нещо има в тебе. С мене има нещо. Което не е истинско. Аз се виждам точно като един троянски кон в нашия отбор, идвайки от другия отбор. Идва при нас, създава някакъв шаш и паника, елиминира нашите момичета и след това отива при тях и говори шушо-мушо какво се е случило в нашата къща. Някак се чувствам като енергиен вампир. И от позитивната Хепи Ванче, тя се превръща в един дразнител, който говори повече, а действа по-малко. Образа, изведнъж вече всички почват да я харесват. Не си коментираме вече. Да, какво се настави пак поведението на Камелия? Значи едно разправя, след победата на Хепи Ванче, друго разправя. Помогна за издигането на образа на Хепи Ванче, отново да бъде Хепи. Макар че Ванче няма нужда от този образ, тя се е доказала в минало предаване. Но да изчакаш
Ваня да победи, за да ти да се нахраниш и да й кажеш как всички стоите зад нея. Говори от собствено име. Кажи, аз съм за теб. Или, нали, говориш от името на всички. Което няма лошо. Не е, всички са близ зад нея заради самата храна. Нали, то е нормално. Но след като се нахраниш, да почнеш да я търсиш вече пак да я критикуваш, нали, колко била изморена, нали, беше болна, не те боляха ръцете. Ма, как си го обяснявате вие пак сега това поведение? Ами, Елена, ти как си обясняваш това нещо? Явно се изгуби някъде момичето. Защо го прави Камелия? Те твърдят, че се е изгубила. Специално за Хепи Ванче си мисля, че всичко тръгна след като Мирелка си напусна предаването. И тогава Камели беше разочарован от Хепи Ванче, че не отиде тя на първи дуалист. И оттам тръгна всичко назад и отношенията. Когато един човек е бил на пиедестал в очите и ти си му се възхищавал и си го подкрепил и ти е бил любимец от предишен сезон, тук, според мен, Камелия се разочарова и като отборен играч, всеки ще подкрепи. Дали ще е Хепи Ванче, дали ще съм аз, ние се подкрепяхме много като отбор на битките. Но след това, разбира се, отново идва нещо древно и нещата просто излизат. Маренки? Извън контрол. Да. Това, което ти разказа, е точно това, за което всъщност и аз говоря, че, нали, за изграждането на образа, за подкрепата и за ситуациите, в които просто наистина се проваляш. И според мен е Камелия като играч. Нали, аз не коментирам нейните чисто човешки качества и каква е тя в живота, тъй като аз не я познавам. Коментирам просто начина на игра. И за мен тя се провали в своята игра през тази седмица във всеки един параграф. И в Аксен, и с отношението си с Аксения, и в отношението си с Хепи Ванче. Дори и в начина, по който се държа с Влад, като се опита да обвини Влад за провала на тази седмица, при положение, че момчето нямаше абсолютно никаква вина за нещата. Той се стараше да бъде позитивен. Тя ти пише по-женски. Иска да вмени вина. Ами не, тя даже не е по-женски. Но това просто според мен беше вече тоталната и загуба. Според мен. Манипулатор ли е Камелия? Ами, сега по-скоро е стратег. Тя си гледа стратегията. За манипулации няма как да манипулираш някого, ако освен той не поддаде. Той трябва да е супер наивен. Ама опитва ли се да ги манипулира същество? Ама това е подхода към стратегията. Да манипулираш. Да. И да, и аз така мисля. Всъщност. А добре, провали ли се тя като Ратай при положение, че обвиняваше пък преди това Хепи Ванче, че тя се е провалила? И всъщност, кое изяде главата като Ратай? Егото я изяде главата. Високото его, което има, защото тя категорично е човек, който, както се казва, тя се е харесала доста. Тоест, нената надменност, високомерие, арогантно? Аз не бих нарекла чак арогантна или високомерна, но има високо его и висока оценка за себе си и смята, че и иска да покаже на останалите, че е добър играч. И тъй като вече беше обвинила страшно много пъти Ванчето в слабото и ратайство, за нея беше просто много трудно да дръпне крачка назад и да си признае, че тя има проблеми и да потърси помощ. Да. Друго искаше да докаже, според мен, Камелия, това е, че ратайството при нас беше наказание и всеки се оплакваше. Тя искаше да докаже, че не е така, че може да се справи с всичко, да, но това, да се оплаква. Виж, това, но да търсиш помощ, да, не означава да се оплакваш. Ние не говорим, че тя, да, разбира помощ, се. Просто трябваше като да нещо, не се разбера. Тя сама каза вчера, мисля, беше с питане до Цариград, се стига ли там нещо от сорта беше. И в същото време не пита, Влад отива, пита, имаше нужда от помощ. Добре, Влад, какво? Дори това, дори начинът, по който отговаряше на Влад вчера, след като той каза, виж, искаш ли утре се пак да дойда, да ти помогна? Добре, Влад, каквото кажеш. А Влад, ти си Влад шеф. И толкова честен в намерението си към нея. Да, бе, да, той е открит. Влад е един от най-откритите, може би от най-колоритите запомнящите участници в този сезон. Влад е уникален мъж. Да, не си. Добрината му личи. Той е лъха на добрина. Има си почитатели. Той е лъха на добра. Аз съм му фен. Аз също го харесвам, да. Какви са, според вас, така, нали, човек си мисли, докато гледа, кой би могъл да спечели фермата? Кой е най-потенциален? Айде, за тебе Влад, очевидно. Аз мисля, че Калин и Камелия със сигурност ще бъдат на финал. Не е само Влад. Няколко са. Потенциални победители могат да бъдат Яни, Чочи, Влад, Калин. Още избор е голям. Да. Избор е все още. Но Калин и Камелия от моите надежди определено са с... И Камелия? Да, Камелия, разбира се, тя... Ето, виж какво нам успя да направи. Не е за подценяване. Не е за подценяване. Да кажеш, някой продължава така да играе дволично в този смисъл. Ама ето пак успя. Дори и това, което вчера говориха Радо и кой беше, не помня, и я обвиниха, че тя всъщност умишлено е саботирала ратайството, за да не отиде първи дуалист, което го има в играта.
всъщност. Абсолютно. Добре, говорим си за бит и за живот, но нека да отидем малко към по-високата част на нашия живот, поезията. Еха. И сега си на Георги, който има стихосбирка. Ето я, която излезе на 30 октомври. Благодаря ти. Кръвта в вода не става. Георги Гергинов. Благодаря много. Сега, Жоре, кажи две думи. Как ги пишеш? Ами... работи ги, как ги пишеш? Аз започна да пиша от 2016 година. Да. Бях навън още, живеех в Кралство Белгия. Да, ти си ни разказвам. Да. Но тук две думи да кажа тази стихосбирка за нашите зрители. Две думи. В тази стихосбирка ще намерят на първо място мен, като човек, който изразява себе си душевно. Чудесно. Ще те четем, ще ти се радваме. Момичета, благодаря ви за това гостуване. С теб се виждаме, Марианка, редовно. Елена, пожелаваме ти успех. И понеже миналата седмица, знаете, алманаха, новия алманах излезе вече на пазара. Хората може да си купуват природните богатства на България. Много интересно издание. И понеже миналата седмица аз подарих ценното издание на постоянната ни коментаторка по селски въпроси, актрисата Красимира Демирова, е днес отива в ръцете на друга дама, която се лишава от сън, не жали време и грим и почти всеки петък е на своя поза в нашото студио. Това е именно моята прекрасна съученичка, Мариана Маринова. Много ви благодаря. Заповядай един алманах. Благодаря. О, точно вчера го гледах и си викам, ще си го купя. Е, имаш го вече, подарък. Благодаря ви много от сърце. Довиждане ви се пожелава. Тоест, пожелава всичко добро. Довиждане. Вие останете с нас, уважаеми зрители. Продължаваме след броени минути.